Добър ден на VBOX и YouTube, аз съм Lazy Punch и днес съм решил да направя един урок за Minecraft на новата версия 1.3.1. Така започваме. Първо мисля да ви покажа това Snooper Settings, не знам защо но може и на вас да видят нещо от полза. Както и да е. Както имате chat settings, т.е. може да го направите друг цвят, cover off, cover on. Може да го направите само командите се виждат, да е скрит или да се показва. Това не знам точно какво е. Както и да е. Да се върнем към самата игра. Така вече може да, т.е. нали, има пак си Hardcore Creative Survival, но тук освен че има Default и Superflat, има и Large Biomes. Не знам какво е това. Както и да е. Можете да генерирате чест. Тук може да си забраните чества. Има един бонус чест. Този бонус чест ще ти покажа какво прави след като направим сейфа. Само да създаде територията, защото може да полаги малко заради заснемането на този клип. Както и да е, ето го. Бонус честа. Това ви дава стартър итеми. Както и да е. Така, сега да ви покажа новите неща. Както виждате, инвентарът е променен. Ето го Survival Inventory. Може да си пускате дори да сте креатив. Ето, че ще ви покажа новите блокчета. И не само блокчета, нали, защото вижте сега. Има Ender Chest, сега ще ви обясня какво прави той. И това ще ви обясня. Ако някои имат версията и не знаят какво се прави с някои неща, това е момента да го научите. Както и да е. Сега да видим дали съм взел абсолютно всичко ново. О, да, чакай се да ви покажа, но само да видя нещо. Да. Вижте, има обикновена златна ябълка, която е от 1.7.3. Има и тази златна ябълка, която регенерирва ви кръвта, а тази ви блъска направо цялата кръв. Както и да е. Вижте сега какво прави Ender Chest. Поставяме тук. Поставяме тези неща. Поставяме още един тук. И нещата са вътре. Разбрахте ли? Така че, където и да отидете, пак ще има място за вашите неща. Тоест, да, разбрах. Сега, колкото до това. Това ще го използвате за Redstone системи, предполагам, или за ваша изгода. Примерно. Момент само да намеря паяжината. Тоест, стринг, което не ето го. Опа. Така, вижте сега. Свързвате ги. И вижте, тези стават така. Когато го настъпите, те се наклонят. Това може да го използвате за защитен механизъм, когато, примерно, някой зомби е така. Реши да мине. И вие знаете, че има зомби или нещо такова близо до вас. Може да си сложите някакви сигнализиращи неща. Примерно, ето, вижте, сега ще сложа Redstone торчове. Ще стъпя и те ще се угасат. Колкото до как се правят тези всичките неща, сега ще ви покажа първо как се правят. Първо ще ви покажа за какво служат ето тези емералд, което е. Така, тук има вилиджерите са апгрейднати. Вижте, ето. Слагам един емералд, той е трейдър. Всеки вилиджер е трейдър. И ето, слагаме 64 емералд и си взимаме стъклото. Както и да е. Сега. Това е книга, в която може да си пишете вашата история, примерно бадалада. Така сменяте страниците с това. Има безкрайни страници. След като сте готови, цъкате Sign. Някакво име. Sign Close. А може да го използвате като за Adventure мапове, защото нали знаете, че вие слагате табели. Вече може да не слагате табели, а да слагате книги и те да ги четат.
Мисля, че ви покажах всичко. Сега да ви покажа как се правят. Ето това и това. Колкото до емералдите, те се намират по-трудно дори от диаманти. Така, сега намерим един крафтинг тейбъл. Така, за честа, за ендър честа ще ви е нужно обсидиан. И момент само да намеря това, което ми трябва, че тук е доста по-трудно се намират нещата поради смаляването. Така, съжалявам за текчер пака, но просто Obicraft още мисля, че не е излезнал за тази версия на Minecraft. Така, ето това, което ми трябва. Само да взема един чест, крафтинг тейбъл. Ето. Така, тук обвивате с обсидиан и слагате окото по средата. И тада, ето често ви се появява. Колкото до това, ще ви е нужен айрон. Нужно дърво, айрон и пръчки. Ето. Така, слагаме на тук, това тук и това тук. И тада! Готови са. Така, разбрахме какво им предвид. И мисля, че това е всичко, което трябва да знаете. Очаквайте още такива уроци. Скоро очаквайте превил на модове, които не аз съм ги правил, но все пак ще ги рекламирам. Или на Adventure мапове. Който иска Adventure Map да си рекламира, просто да ми пише едно лично съобщение, да ми прати download линк. Да, това е всичко от мен. Очаквам да гледате този клип и ако гледате този клип в YouTube, моля ви, дайте един subscribe. Тоест, нали, subscribe. Дайте един моите субскрайбери, защото набирам субскрайбери. Така, благодаря, че гледате този клип. Довиждане от мен.